sa energetskim zrakama. Още няколко пирамиди с енергийните лъчи. Piramida Kukulkan u Meksiku. Пирамида в Мексико, наречена Кукулкан. Piramida mjeseca Teotihuacan, Meksiko. Теотихуакан в Мексико, пирамида на Луната. Prva svrha energije piramida Първата, основната цел на енергиите на пирамидите komunikacijski uređaj. е комуникацијски уред. Уред за комуникација. Za komunikacije na jako velike distance. А именно комуникацијата на много оддалечени растојани. Tehnologija koju mi nemamo danas. Технологијата, којато за сожаление ние днеска не притежаваме. Za drugu svrhu trebamo ići ispod zemlje. За втората цел трябва да отиваме под земјата. Ispod Bosanske doline piramida. Под Босненската долина на Imamo пирамидите ogromnu mrežu podzemnih tunela. имаме огромна мрежа од подземните тунели, Građenih u prahistoriji. кои са создавани в прахисторија. Našli smo ulaze u 7 takvih tunela. Ние намерихме входа на 7, такива 7 входа. Očistili oko 3,5 km. Изчистихме към 3,5 километра. Najviše tunela ravne. А најмногу в тунелите на Равна. Koliko vas je bilo u tunelima ravne? Колко вас е тука било в тунелите на Равна? Pola. Bravo. Hvala. Благодаря ви. U tunelima imamo velike blokove В тунелите намираме големите блокове, koje smo analizirali, които сме ги анализирали, unutar kojih se nalaze kvarcni kristali, в които се намират кварцовите кристали. koji pojačavaju energije. И тези кристали усилват енергия Vrlo blagotvorne frekvencije. с много хубава полезна честота. Kad smo skenirali ovaj blok K2, Когато този блок К2 го сканирахме, jako puno indigo boje. намерихме много ултравиолетов цвят. Indigo, Индиго, да, извинявам се, индиго. indigo je visoka frekvencija Индиго цвят означава много високата честота, koja prija našem opuštanju която добре влияе върху нашето отпускане, разпускане, mentalno умствено stanju opuštenosti, умствено състояние на отпуснатост, Релаксация. на релакс i meditacije. и, разбира се, медитация. Idealno mjesto za dostizanje astralne projekcije. И ни предоставя мястото за достигането на астралната проекция. I razvoj duhovnih čula. Разбира се, и развитието на духовните сетива. Šta je to duhovnost? Сега, какво е това духовност? Kad sam ja išao u školu kao ovi dječice ovdje, Когато аз ходих на училището, точно като тези симпатични деца тук в този ред, učili su me da je duhovnost jednako religioznost. мене ме учиха, че духовността е еднакво, както е и религиозността. Moja definicija duhovnosti Моята дефиниция на духовност je razvoj duhovnih čula, е развитието на духовните сетива, da osjetimo svijet izvan fizičke dimenzije. за да може да почувстваме света извън физическата димензия. Fizičku dimenziju kreiramo na osnovu 5 fizičkih čula. Физическата димензия е създаваме въз основа на 5 основни сетива. Mi čujemo, Ние чуваме, mi vidimo, виждаме čulo njuha, и усещаме čulo вкус. ukusa, Имаме вкус, čulo dodira. имаме и сетива за Naša докосване. fizička čula su jako limitirana. Нашите физически сетива са изключително ограничени. Ono što mi čujemo Това, което ние чуваме, zove se zvuk. се нарича звук. 20 Hz От 20 Hz do 20 до kHz. 20 kHz. 30 kHz zove se ultrazvuk. 30 kHz се нарича ултразвук. Mi ga ne čujemo. Ние не чуваме ултразвук. 50 kHz, 50 kHz megahertz, и така. megahertz, Мегахерца, gigahertz. гигахерца. Ne čujemo infrazvuk. Инфразвуците също Jako не чуваме. duboke tonove. Много ниски тонове. Mi čujemo samo 1% zvukova. Ние чуваме само 1% от целият спектър на звуците, които съществуват. Mi smo zapravo gluhi.
Според това, извинявам се, ние почти може да се каже, че сме глухи. Samo nam to niko nije rekao. Но никой не ни е казал това нещо. A kako postajemo stariji, čujemo sve manje i manje. Но както остаряваме, чуваме все по-слабо и по-слабо. Sa ovim bijelim vlasima С тези бели коси čujemo 18, 16, 15 kHz. чуваме 18, 16, 15 килохерца. Ako smo u braku 30 godina, А ако сме женени 30 години, ženu ne čujemo uopšte. жената не я чуваме изобщо. Ali ne čuje ni ona nas. Но и тя нас не ни чува, повярвайте. Dakle, fizička čula su vrlo limitirana. Значи физическите сетива са изключително ограничени. Ali imamo 30 duhovnih čula. Но ние имаме още 30 духовни сетива. Svako od nas ima mogućnost da ih razvije. И всеки от нас има възможност да ги развие. Ali gdje su nam učitelji? Но къде са ни учители за това нещо? Trebamo prvo njih da osposobimo Преди всичко тях трябва да ги направим да може да ни предадат тези знания, da bi učili našu djecu. за да може да учат нашите деца, Da možemo da vidimo više, за да може да виждаме da повече, čujemo, да чуваме da повече, osjetimo, да чувстваме повече, da osjetimo energiju oko ovih blokova, да чувстваме енергията, която се намира около тези блокове, da vidimo energiju, да виждаме енергията, da vidimo boje да виждаме naše aure цветовете, i naše čakri, да видиме цветовете на нашите чакри, da razmijenimo misli telepatijom, да може да разменяме мислите чрез телепатия, da razvijamo osobine telekineze, да развиваме възможностите за телекинеза, da snagom misli pomiramo objekte, за да може с силата на мисълта да движиме обектите, da putujemo kroz prostor i да vrijeme. пътуваме през пространство, Teleportacija. така наречената телепортация. U momentu kada postanemo svjesni da imamo sve ove sposobnosti, В момента, когато разбираме, че имаме и притежаваме всички тези възможности, postanemo svjesni postojanja naše duše, когато разбираме съществуването на нашата душа, koja je vječna, която душата е вечна, onda spoznajemo da nemamo granica. то тогава всъщност ще разберем, че ние нямаме ограничения. A to je definicija slobode. А това е дефиницията на свободата. U momentu kada postajemo slobodni, В момента, когато станем свободни, odstranit ćemo strah iz našeg ние života. ще премахнем страха от нашия живот. I onda projekti ovih monstruma, И тогава проектите на тези монструми, тези злодеи, kao što su korona projekt, както примерно проектът Корона, klimatske promjene, климатични проекти, će postati irelevantni, те ще станат beznačajni. ирелевантни, изобщо няма да имат никакво значение. Nećemo više slušati te medije Ние няма тогава да слушаме и да обръщаме внимание какво ни казват от медии, koji nam prenose šta ti monstrumi šalju prema nama. които медии ни съобщават какво тези злодеи ни I u изпращат momentu послания. kada oni postanu svjesni И в момента, когато те, злодеите, станат свестни и da su разберат това milijarde нещо, ljudi slobodni, че милиардите хора са свободни, da više nisu ovce че те вече не са овце, koji slijede, които следват пастира, oslobodit ćemo planetu. ние тогава ще освободим планетата. Osim duhovnosti, sljedeći aspekt Освен, je ljekovitost. освен духовността, следващия аспект е и лечението. Blok K1, Блокът К1 jako puno crvene boje, има много червен цвят niska frekvencija, с ниска честота, penetrira kroz naš organizam, преминава през нашето тяло, utiče na bolju cirkulaciju krvi, влияе върху по-добро кръвообращение, postajemo zdraviji. ние ставаме по-здрави. Ova djevojka iz Slovačke, Veronika, Това симпатично момиче се казва Вероника и е от Словакия. imala je problem sa niskim kapacitetom pluća. Тя е имала проблем с нисък
обем на белите дробове. Koristila je samo 47%. Тя е използвала обемът на белите дробове само 47%. 3 godine terapije, farmacija, 3 години, lijekovi. 3 години терапии, фармация, лекарства, Ništa joj nije pomagalo. но нищо не е помагало. Zapravo za farmaceutsku mafiju Значи за фармацевтична мафия mi всъщност, nismo interesantni kada smo ние zdravi изобщо не сме им интересни, когато сме здрави ili kada smo mrtvi. или когато сме умряли. Oni hoće da smo bolesni čitav život. Те искат ние да сме болни през целия живот, Kako bi nas kljukali за да могат да tabletama ни тъпчат с техните хапчета, koje ne rješavaju uzrok, които не решават, не дават решение već samo на skrivaju причината, posljedice. а само имат последствия. Nakon 3 godine došla je kod nas. След 3 години това момиче дойде при нас. 10 dana. 10 дни, 2 puta ulazila u tunele. 2 пъти е влизала в тунелите, Ujutro i popodne. сутрин и след обед, Po sat vremena. по 1 час. Nakon 10 dana, kad 10 kateter pluća, 84%. Обема на белите дробове станали 84%. Ekipa iz Praga, Екипът от Прага, medicinska sestra, това е една медицинска сестра, 20 ljudi, 20 души 20 parametara. с 20 различни параметри. Među njima pritisak, Между тези параметри кръвното prije налягане, i poslije tunela, преди и след тунелите, glukoza u krvi, глюкоза в кръвта, prije i poslije tunela. преди и след тунели. Jirži, 7,8 je bio šećer u krvi. Господинът, който се казва Гиржи, имали 7,8 захар в кръвта. To je visoka, rizična grupa. Това е висока рискова група. Kad se vratio, Когато се е върнал от тунелите, 5,1. е имал 5,1. Normalni nivo. Значи, нивото на захарта е Карел. паднало. Карел, Prije ulaska 10,5. преди влизането 10,5. Nakon izlaska 5,7. 1 час след излизането 5,7. Skoro dijabetes. Това е почти диабетното състояние. Nakon sat vremena normalan nivo. След 1 час му се нормализира захарта. 20, to je dijabetes. 20 при диабет, 5. а 5 след излизане. Bez nuspojava. Без никакви странични явления. Sevim iz Turske. Севим от Турция. Imala jako visok pritisak. Тя е имала изключително високо кръвно. 220/135. 220 на 135. U zadnjih 10 godina dolazi 2 puta godišnje u visoko. През последните 10 години ида 2 пъти в високо. Pritisak nikad ne ide iznad 140/90. Кръвното налягане никога не се вдига повече от 140 на 90. Aura. Аура. Prije ulaska u tunel, Преди влизането в тунелите, kod ove osobe aura nije kontinuirana. при това лице аурата не е постоянна. Zašto? Защо? Zbog stresa. Заради стрес. Živi u Austriji, Това лице живее в Австрия, u Lincu. в град Линц. Ima tipično njemačko ime. И има класическо, типично немско име. Bahrija Aličehajić. И се казва Бахрия Аличехаич. Типична австрийка. Nivo energije 23 džula. Нивото на енергията 23 джаула. Vrlo nisko. Много ниско. Išla u tunel, izašla, Влезнала в тунелите, излезнала. aura potpuno obnovljena, Аурата изцяло възобновена. energija je 2,5 puta viša, Енергията е 2 пъти повече. 58 džula, 58 джаула. a balans sa 89 na 100%. А балансът се качил от 89 на 100%. Krv. Сега говорим за кръвта. Talijanski doktor Simone Zoccarato
Italijanski doktor Simone Zoccarato jednu godinu je volontirao kod nas. je bil dobrovolec 1 godina pri nas. Donio elektronski mikroskop Той je donesel elektronен mikroskop i mjerio je krv prije i poslije tunela. и е измервал кръвта преди и след тунелите. Crvena krvna zrnca, Червените кръвни телца, patologija. това е патология. Da bi bili zdravi moraju sva zrnca biti okrugla. За да бъдем здрави, всички тези червени кръвни телца трябва да са кръгли. Umjesto toga neka su izdužena, Но вместо това някои от тях са jedna продължават, na vrhu druge, някоя се намира една върху друга, a ovo je nakon izlaska iz tunela. а така изглежда след излизането от тунелите. Okrugla, Кръгли, nisu jedno na drugom не са едно върху i друго телце ostavljaju dovoljno prostora и оставят достатъчно място da ova bijela krvna zrnca да тези белите кръвни телца napadaju toksine могат да атакуват токсините i da ih izbacuju van. и да ги изхвърлят навън. Zašto se ovo dešava? Защо се случва това нещо? Mi uvijek kažemo da se mi ne bavimo liječenjem, Ние винаги казваме, че ние не се занимаваме с лечение. da ne dajemo zdravstvene garancije, Ние не даваме никакви медицински гаранции. ali mi mjerimo. Но ние какво правиме? Ние правиме измервания. U tunelima 10 energetskih parametara. Измерваме в тунелите 10 на брой енергийните параметри. Prvih 5 nema loših energija. Първите 5 нямат никакви лоши отрицателни енергии. Nema štetne kosmičke energije. Няма влиянието на отрицателна космическа енергия. Nema štetne prirodne radioaktivnosti. Няма отрицателно влияние на природната радиоактивност. Geiger-Millerov brojač. С Гайгер-Милеров брояч Nema patogenih zračenja измерихме, че няма патологически лъчения, od podzemnih voda. които са вследствие на Nema подпочвените signala води. za mobitel Няма сигнали за мобилните апарати, kojima smo mi sad izloženi. на които ние в момента имаме лошо влияние. Jako loša energija. Много изключително лоша. Nema signala za internet. Няма вътре сигнали за интернет. Bez loših zračenja Без лоши, naše отрицателни ćelije tijela nemaju лъчения, neprijatelja. нашето тяло няма врагове Mogu započeti raditi svoj posao. и те могат да започнат да работят, нашите клетки могат да започнат да работят своята функция, A on истинска. je А каква е истинската функция da на нашите rješavaju клетки? probleme u organizmu. Да решават проблеми в нашия организъм. Da započnu proces regeneracije. Да започнат процеса на възобновяването, т.е. регенерация. Samo izlječenje. И т.е. само излечение. U tunelima imamo jednu vrlo nisku frekvenciju В тунелите има изключително ниска честота, koja se zove originalna Schumannova rezonanca. която се нарича оригинална резонанца на Шуман, 7,83 Hz. 7,83 Hz. U tunelima visok nivo organske životne energije В тунелите има високо ниво на житейна енергия, i najviša житейската енергия koncentracija negativnih iona na svijetu. и най-високата концентрацията на отрицателните иони. Tuneli su najsigurnije i zdravstveno najbolje mjesto na svijetu. Тунелите са най-сигурно и най-добро относно здравето мястото на света. I vidite kako je sad to logično. Ето, сега погледнете колко всичко това е Energija логично. piramida, Енергията на пирамидите, komunikacija, комуникацията, duhovnost, духовността, ljekovitost, лечението, ali unapređenje molekularne strukture но vode, подобряването на молекулярната структура на водата, hrane, храната, imuniteta. имунитета. Piramide su pravljene za zajednice živih ljudi. Пирамидите са създавани за общността на живите хора, Ne za jedno mrtvo tijelo. а не за един обикновен труп.
Kao što nas uče elite iz Engleske. Както елитите од Англија ни учат че Mi правилно. donosimo revolucionarnu promjenu narativa Ние внасиме револуционна промјана на наративите o piramidama i o dalekoj prošlosti. односно пирамидите и односно далечната прошлост. Stoga nas i danas napadaju Точно за, svi arheolozi, mediji, точно за това и днеска ни атакуваат всички археолози и всички медии. Ova fina 94-godišnja gospođa Тази симпатична 94 годишна дама došla nam je u posjetu tunelima ни дојде на посештението в тунелите i rekla mi, и ми каза: čula sam da su tuneli dobri. Абе, чух нешто, че казва, че тунелите са добри. Pa ja kažem, pa jesu, tako ljudi pričaju. Аз си казах, да, добри са. A hoće li meni pomoći? А могат ли на мен да ми помогнат? Ja kažem, uđite sa vodičem pa Аз си ćete казах, ми vidjeti. влезте с гида и може би. I uđe. И тя влезе. Nakon sat vremena se vraća. След 1 час тя се върна. Napominjem, ne dajemo garancije. Подсещам, ние не даваме гаранции. Ovo je projekt koji svake godine privlači volontere. Това е проект, който всяка година има нашите Od посещения. juna do oktobra. През юни и през октомври Neko се dođe провежда. 3, neko 10, neko Някой идва mjesec 3, dana. някой 10 дни, 7 дни. S nama otkrivaju piramide, С нас работят по откритието на пирамидите, tunele. на тунелите. Broj posjetilaca raste iz godine u godinu. Броят на посетителите се увеличава от година в година. Od 10.000 do 240.000 prošle godine. До миналата година имахме 245 000 посетители на босненските пирамиди. Onda smo kupili zapušteno močvarno zemljište А след това купихме едно изоставено блато, което i беше. transformisali ga u najljepši park u И Europi. трансформирахме това блато в най-хубавия парк, Kulturnu i regionalnu oazu. който е станал културен и регионален оазис. Stotine škola nam dolazi u posjet. Много училища ни идват на посещение. Besplatni koncerti, Имаме безплатни концерти, festivali, фестивали провеждаме, promocije knjiga. промоции на книги. Koje je to čudo u Bosni? Transformacija zapuštene, močvarne, blatnjave zemlje u jedan od najljepših parkova na tlu Evrope. Sa uzbudljivim arheološkim otkrićima, prahistorijskih tunela, do labirinta energije, ljubavi, pročišćenja, redekova, vrhunskih sportskih sadržaja, festivala, otvorene galerije umjetnika. Ovaj park je trijumf svjetlosti nad tamom. Bugarski folklor. Имахме гости с български фолклор. Kada smo otvarali naš teniski stadion u parku, Когато откривахме нашия тенис корт в парка, došao je najbolji svjetski tenister svih vremena. дойде най-великият тенисист на всички времена. Jedan vrlo principijelan čovjek Един човек с много добри и строги принципи, koji pomaže sve naše male države. който помага на всички наши малки страни. Više od 2000 godina Повече от 2000 години naši nas osvajači zatvaraju u male provincije
тези които ни поробват, ни затварят в малки провинции, u male države в малки държави i huškaju jedne protiv и drugih. те ни насъскват едни срещу друг. I onda mislimo da smo jedni drugima neprijatelji. И ние тогава смятаме, че сме врагове едни на други. Srbi, Bosanci, Сърби, босненци, Hrvati, Srbi, хрвати, сърби, Bugari, Makedonci. българи, македонци. Vrijeme je da ta spirala nasilja prestane. Настъпи времето тази спирала на насилие да се прекрати. Za nju trebamo znati svoje korijenje. Ние за това трябва да знаеме своите корени. Budućnost naših zemalja je u miru i saradnji. Бъдещето на нашите страни е в мир и сътрудничество. Naš projekat smo pokrenuli kao arheološki projekat. Нашият проект го задвижихме първоначално като археологически проект, Proširili na nauku, който беше разширен с науката. energetski aspekt, От енергийния аспект, ljekoviti aspekt, лечебния аспект, duhovni aspekt, духовния аспект, kulturni, културологски аспект, sportski, спортен аспект, umjetnički, художествен аспект. yoga, Практикуваме йога, медитация, rekreacija, развлечение, Šta рекреация. jedemo? Внимаваме и се Šta грижим пиемо? какво се храним, какво drugačiji пием. koncept budućnosti. По-различен концепт на бъдещето. Normalan. Разбира се. Za razliku od novih europskih vrijednosti, Всичко е това за разликата от новите европейските стойности, transhumanizam, което е примерно трансхуманизъм, biočip ispod kože, биочипове, които слагат под digitalni кожата, novac, изкуствен, дигитални пари, 24 sata kontrola i manipulacija, 24 часова контрола върху нас, включително software za и prepoznavanje lica, манипулация, тестове за разчитане на лицето, фейс контрол, GMO smeće, ГМО буклуци, които ни тъпчат, zatrovana voda, замърсена вода. pedofili postaju legalni. Педофили стават легални. To je ono što nam dolazi iz Evrope zadnjih 5 godina. Това е онова, което ни идват от Европа последните 5 години. Mi takvoj budućnosti kažemo ne. Ние на такова бъдеще казваме не. Budućnost naših zemalja Бъдещето на нашите страни je u harmoniji između nas е в хармония между нас. Взаимната хармония. i harmoniji sa prirodom. И хармонията с природата. Hvala velika. Благодаря ви! Hvala sada.